нужно е да се удари единствено столицата на България, за да капитулира цялата държава. Този град трябва да бъде унищожен, да загине, да бъде сринат до основи и в неговите развалини да се засеят картофи. На 10 януари 1944 небето над София почернява. 200 американски бомбардировача и 100 изтребителя Lightning хвърлят 2000 бомби над цивилни обекти в столицата. Бомбардирани са жилищни кооперации и къщи. Разрушен е Народният театър, сградата на БАН. Половин София е срината със земята. Зверската атака не е насочена срещу военни обекти, а изцяло и само срещу цивилното население. От американските и английските изтребители са хвърляни играчки бомби специално за българските деца. Убиват стотици. Само на този ден, 10 януари, близо 1000 цивилни български граждани, жени, деца и възрастни хора са убити от англо-американските бомбардировачи. Над 700 са тежко ранени. 300 000 напускат столицата, а държавните органи се изнасят в планината. Заседават от днешен Боровец. Само в София за една година американци и англичани изсипват над мирното население 45 000 запалителни и разрушителни бомби. Срутени са близо 13 000 сгради. Убити са хиляди българи. Партия Атака организира митинг-протест по повод 79 години от зверските англо-американски въздушни атаки над цивилно население в България. Атакисти, да се съберем на 10 януари, вторник, от 11 часа на улица Козяк, пред сградата на Американското посолство, за да кажем: САЩ, през 1944 хвърляхте играчки бомби за българските деца. Това е престъпление без давност. 79 години. Чакаме извинение.